Здравейте! Днес ще обърна внимание на това как да поддържате екипировката си правилно и по-конкретно ще поговоря за текстилната мотоекипировка, тъй като там няма достатъчно информация по това, което аз виждам и от клиентите ни разбирам, че много малка част от тях са запознати с това как правилно да я поддържат, така че да функционира, да си запази тя функциите по-дълго време. Това, което трябва да се каже, текстилната мотоекипировка е изработена от специфични материи, които издържат на триене и атмосферни условия. Също така имат водоустойчива и ветроустойчива мембрана или по-голямата част от екипировката, която има специфични нужди от грижа. Първото нещо, което е важно да се отбележи, ако ще се пере текстилната мотоекипировка, трябва да се запознаем с инструкциите на производителя. За това как да се изпере, така че да не бъде прецакан. Обикновено това е щадяща програма и 30 градуса. Следващото нещо, ако е силно замърсена преди прането, с четка и вода се премахват насекомите, кълта и другите замърсители. След което вместо стандартните прахове за пране и перилни препарати е хубаво да използваме ето такъв препарат. Специално разработен за текстилни дрехи, които са функционални, тъй като мотоекипировката спада към групата на функционалните дрехи, т.е. те имат нужда от специфични препарати, в които да запазят мембраните по-дълго. Ако използвате обикновен прах за пране или омекотител, ще си прецакате мембраната, водоустойчивата и ветроустойчивата мембрана на екипировката. С такъв препарат това нещо няма да се случи. Ето тук пише, че е подходящ за Gore-Tex, Sympatex, Scholler или други мембрани. Сега много е важно, когато има мембрана, а по-голямата си част текстилните екипировки имат мембрана, да се използва след прането ето това нещо, препарат за импрегниране. Той се добавя на последната стъпка от прането, така че да възвърне напълно функциите на водоустойчивата и ветроустойчивата мембрана. Това е. Повтарям ги много набързо стъпките. Не перете в нормална програма, а перете на 30 градуса с щадяща програма. Не използвате стандартни прахове за пране, използвате специално разработени за такъв тип дрехи като тези продукти. Ако силно замърсени, преди да поставите в пералнята, зачиствате с четка и вода. След като изперете с такъв специален препарат, използвате препарат за импрегниране, който да възвърне функциите на екипировката, т.е. на мембраната, така че да може тя да ви служи по-дълго време. Това е.